кампанията за, за изборите. И същевременно някои други въпроси, които за мен представляват особен акцент в ангажиментите на правителството, което ръководя, а именно въпроса за бедността сред една част от нашите сънародници. Вие вече знаете, че това за мен е така, тема, която е в центъра на моето внимание. Имах желание да чуя някои, някои мисли от страна на господин Костов и господин Димитров. Разбира се, основната цел на това правителство, бидейки да организира избори, а не да участва в тях, казвам го по отношение на тези, които се съблазняват да превърнат служебното правителство в боксова круша, поради това, че вероятно им е по-трудно да формулират някакво друго послание политическо. По този въпрос също имахме един, бих казал, доста интересен диалог, включително и набелязвайки някои по-конкретни, по-конкретни теми. Обърнах се с молба към господин Костов и господин Димитров да препоръчат участници в изборния борд. В писмен вид също така съм изпратил такава молба към тях и те ще имат грижата да ми отговорят, но бих искал преди всичко да им дам думата на тях, поради това, че те са гости. И в последствие аз също може би ще кажа едно изречение. Заповядайте. Аз ще бъда кратък, или поне се опитам да бъда кратък. По въпроса за бедността, по въпроса за антимонополните действия на правителството, ние предложихме на министър-председателя Райков да предложим конкретни мерки, напълно конкретни, от типа на това как да бъде възпряна или как да се противодейства на неудържимата бедност, следствие на която се самоубиват хора чрез запалване. Предложихме конкретни мерки как да бъдат бързо неутрализирани злоупотребите с господстващо положение на пазара на лекарствата, в здравеопазването и така нататък. Надявам се, че те ще бъдат посрещнати добре. Второ, нас ни вълнува много честността на изборите и от тази гледна точка предложихме три напълно конкретни неща на премиера, които аз ще си позволя обаче да ги кажа. Първото е информационно обслужване да остане извън конкурса за борене, тъй като е създало достатъчно притеснение като фирма, която, като държавна фирма, която може да злоупотреби с броенето на гласовете. Тази работа може да извърши Националния статистически институт, като участва в търга. И никой няма да заподозре Националния статистически институт, че ще извърши злоупотреба. Второ, софтуера на броенето на бюлетините да бъде качен на страницата на ЦИК и да бъде публичен продукт, така че всеки, който желая да извърши дублиращо броене, да може да го направи. И трето, протоколите да бъдат качени в режим онлайн, да бъдат качвани в режим онлайн в интернет от Централната избирателна комисия и районните избирателни комисии, така че да могат участниците в комисиите да сверяват протоколите, с които ще разполагат, с това, което ще се появи при броенето. Така правителството ще даде убедителни доказателства, че наистина провежда точни, честни избори. Разбира се, напълно конкретни мерки сме предложили и за противодействие на купуването и контролирането на гласовете на избирателите. И отправихме молба към министър-председателя, регионалните дирекции на Министерството на вътрешните работи, районни дирекции, да проведат срещи с всички партии, чието представители в секционните избирателни комисии, това са 60-70 хиляди души, ще провеждат изборите. Да проведат срещи и там да се уточнят за съвместните действия, които ще предприемат срещу купуването на гласове. Всяка от партиите в парламента има своите изборни щабове, има отговорни лица, има водачи на листи. Те могат да бъдат ангажирани с мерки за противодействие на купуването на гласове. И други такива подобни мерки сме предложили. Добър ден и от мен. Смятам, че срещата беше много ползотворна.
в тази връзка няколко допълнителни акцента. За нас е страшно важна подкрепата за малки и среден бизнес от правителството. Във вид на разплащане с бизнеса, тогава, когато не са нарушени законите, разбира се, възстановяване на ДДС и спиране на всеки вид рекет върху малки и среден бизнес, какъвто, за съжаление, имаше в миналото. Защото тук е заетостта, тук е нарастването на доходите, тук са инвестициите. Следващия много конкретен въпрос, защото се ориентирахме към краткосрочните мерки, които могат да бъдат реализирани в няколко месеца, е такава промяна в работата с европейските фондове, която да осигури заетост. Тоест не просто да бъдат харчени едни пари, всеки може да похарчи едни определени средства. А важен резултат от усвояването на европейските фондове да бъде допълнителна заетост. Това смятаме, че поне като начало може да бъде поставено от служебния кабинет и от служебния премиер. Възмутени сме от реакцията, която чухме от Комисията за защита на конкуренцията по отношение на искането за определяне на монополистите в България. Беше казано на цялото общество и на всички вас от една държавна институция, че едва ли не това не е тяхна работа. Хора, ако не е тяхна работа, чия работа е? Тоест, ние имаме антимонополен орган в България, който отказва да си свърши задълженията. При това положение не е учудващо, че имаме проблеми с монополите. Затова ние настояваме, след всички сигнали, които сме отправили към тази комисия, да продължат сигналите от съответните министри. Ясни са секторите с господстващо положение на определени играчи, които злоупотребяват с това. Ако питате трима души на улицата, те ще ви ги кажат. Но са необходими категорични мерки, необходимо тази комисия да си влезе в ролята, ако не да си подават оставките. Благодаря. Аз ви благодаря, господин Димитров, господин Костов. Ако ми позволите съвсем точно прецелени отговори, които не са толкова отговори, колкото едни споделени коментари. Започвам отзад напред, това, което казахте за КЗК. За всички е ясно, че когато говорим за идентифициране на монополите и картелните споразумения, ние по-скоро говорим за идентифициране на случаите за злоупотреба с монополно положение. Нека да не се използва анализа на словосъчетанието, което аз съм използвал, за да се отхвърля едно мое настояване по отношение на КЗК, което няма да бъде преустановено. Тоест, аз ще настоявам категорично, лично, чрез своите министри, да получим отговор на тези конкретни въпроси. Не защото ние упорстваме, а защото българските граждани имат право да знаят и имат право да видят, че ние нещо се опитваме да направим. Ако не идентифицираме обекта на действие, как да имаме резултат? Това не е възможно. С оглед на това, което казахте за еврофондовете, разбира се, че това е така. Ние имаме така амбицията да направим един задълбочен анализ на тази тема. Знаете много добре, че имаме вицепремиер в това правителство, който специално ще работи по тази тема. Много е важно да има мултиплициращ ефект от реализацията на съответни проекти. Много е важно, когато реализираме един проект, да не го правим само защото кмета на това градче или на това село е пожелал примерно да асфалтира пътя, а действително да можем един проект да го впишем в една по-глобална концепция, мултиплицираща ефекта от съответния разход. Темата за заетостта не може да не бъде част от този подход. Бяха засегнати, разбира се, както много добре казахте, и темите около изборите, купуването на гласове, една, за съжаление, порочна практика в нашата страна, която ние сме решени да се опитаме да преборим. Именно това е и смисъла на този борд, който ние ще създадем. Всички тези въпроси да бъдат обсъждани заедно с представителите на неправителствения сектор, с представители на с видни общественици български, с международните наблюдатели по един изключително открит начин.
Няма предложение, което да не бъде обсъдено в дълбочина и няма предложение, което априори да бъде отхвърлено, включително и тези, които вие направихте тук. За информационно обслужване вече много ясно казах, на 26-ти изтича срока за подаване на документи. Ние сме така изключително отворени. Нека да видим кои са фирмите, които ще подадат документи и да преценим по един спокоен и хладнокръвен начин, коя би била най-подходяща, за да поеме тези функции, които цялото общество очаква от нея. И разбира се, на последно място, но всъщност, вероятно, това е и за мен лично от този разговор една от така големите теми, темата за бедността. Всички мерки, които ние предприемаме, тези, които аз вчера подробно така изложих, без да създавам прекомерни надежди, защото много добре знаете, бюджетът е така направен по един много консервативен начин и ние не можем и нямаме и желанието да не се съобразяваме с него. Търсиме резерви, които са вътре в този бюджет. Имаме известни шансове, някаква част от тези резерви, които идентифицираме, да насочим в тази област. Но има и нещо друго. Може би е крайно време в нашето общество да се обърнем малко повече с лице към една ценност, която е ключова за една демократична държава и това са всички тези ценности, свързани с солидарността. Много бих искал българските индустриалци, така наречения национален капитал, хората, които имат възможности да помислят по какъв начин те могат да проявят своята солидарност със своите съграждани в един тежък момент на изпитание. Това е най-добрият начин българския национален капитал да бъде идентифициран като носител на национална отговорност и да може да се легитимира като партньор, като социален партньор. Има различни форми, по които това може да се направи. Готов съм да обсъдя с тях тези форми, но ние трябва да помогнем на хората, които са в най-уязвимо положение и нямаме алтернатива. Това просто трябва да бъде направено. Възможностите на правителството са тези, които всички вие знаете. Няма да се ограничим в усилията си, за да идентифицираме допълнителни възможности. Те не са обаче неограничени. Имаме нужда всички заедно да подадем ръка на тези хора, които са най-нуждаещи се и нещо да направим за тях. Иска ми се, мисля в момента върху някаква формула на консултации с така, представители на националния капитал, както те се наричат, на индустриалците в България и да помислим дали не може нещо да се направи. Пак повтарям, ценностите свързани с солидарността са един от основните принципи на всяка европейска демокрация. Бих бил изключително щастлив да видя как те действат в България. Крайно време, 23 години по-късно, да дадем един добър сигнал. Благодаря ви.